Здравейте, скъпи приятели на FIFA 15 и днес ще играем втори епизод от FIFA 15. Така, дано първи епизод да ви е харесал. Напишете вашето мнение в коментарите. Мисля, че знаете къде са. И започваме. Днес отново ще направя само един матч. И ще игра с Байер Мюнхен срещу Борусия Мönchengladbach. Доста добър отбор е Байер Мюнхен, но и Борусия Мönchengladbach изобщо не ги подценявайте, защото и те са много добър състав, но Байер Мюнхен горе-долу Борусия Дортмунд ги изравняват лека по лека, но мисля, че ние ще победим в тази среща. Време е да започвам. Много добър пас. Не беше много добър. Отнеха ми топката много зле. Опитвам се да го не стигна. Yes. Сега. На кой да пасна? Много съм далече. Дали ще уча? Да. Остана но това е някакъв бък от играта, хора. Това е някакъв бък от играта. Какво направим? Остава, бе! Че нещо... Много бъгове има тази игра. Само понякога да е, не винаги. Но... Честно казано има бъгове. Добре, искаш да ти пасна, ще ти пасна. Но съм близо. Удар към вратата, гол! Не знам коя минута на матча, но вече водим с 1-0. И това до голяма степен ще ни помогне и за второто полувреме, и за времето, докато свърши първото полувреме. Много добър гол. Защитата само ми направи една като врата и вратаря не може да се оправи сам. Защитата много се беше отворила и това до голяма степен си показа разликата. Почваме. Не мога да стигна. Ето ми играчи, кой съм аз? Само пеят в един глас агитките. Yes. Изпредвари го. Минавам покрай защитата. Има ли на кой да пасна? Да. Удар, гол! 2-0 само за първото полувреме. Толкова добър Байер Мюнхен наблюдаваме в тези минути. 29-та, почти 300. Много добър Байер Мюнхен наблюдаваме в тези минути. Отново бъгове. Трябва да натисна стоп, после как да си играеш. Но играта е тежка, скъпи приятели. Играта иска доста памет. Това трябва да се освободите памет. Не, грешки, много грешки. Ама аз натискам старт в резервите. Много тъпо. Много тъпо. Таблета не ми е такъв. Не ми е ясно, хора. Заради тия бъгове Борусия Мönchengladbach щеха да ми вкара. Какъв е този слаб пас? Така. И вече може би сега ще бие сигнала за първо по време и за малко. Аз си мислех, че това влезна. Но не влезна. Жалко. Няма нищо. Сега па не може всеки удар да ни е гол. Край на полувремето. Ще направя една смяна. Всъщност, да, ще направя една смяна и размест. И няма да играя с тази схема. Лоша схема съм избрал. Всъщност, аз не съм я променил. Ще излезе на титулярна. Не. Точно така. Така смятам да излезна за тази среща. И е време да започнем втората част.
Това определено ще е някакъв картон. Никакъв. Лупрапа и аз. Това вече ще е жълт. Или червен. Жълт. Много далече. Нойер не трябваше даже и да се мъчи. Много... А този удар, ако го изпратиш във вратата на Нойер, нема влезне. Казвам и ви го. Не мисля, че ще влезне, защото Нойер не допуска такива голови. Да, в Бразилия първенството май 2012 допусна един такъв гол. О, какъв пас сега! Удар към вратата! Гол! Вратарят нямаше какво да направи в тази ситуация. Вратарят ясно и чисто не можеше да спаси. Ясно и чисто се виждаше, че вратаря не може да спаси тази топка. Колко добре паснах между защитниците. Много добри двама нападатели. И само как заби топката вратаря, ако беше пипнал ръката му, ще я падне. Много силна топка, която вратарят не може да спаси. Не може да отбие тази хубава топка. Много хубаво и това е достатъчно. Смятам, че това е вече опасно. Не, игри... Маля, защитниците ми просто спът. Браво, Нойер! Браво, вратарче! Добре, защото защитниците ми просто спяха. Да направим едно легло. Ако искат. Избивайте, махайте. Така. Удар! Как само я забих! Мале, не е истина! Как само я забих! Мале! Такъв мощен изстрел! Този изстрел просто не можеше да бъде спасен. Много хубав Байер Мюнхен наблюдаваме и вече се знае кой е победителя. Много умел изстрел. Много добре. Просто играчите на Борусия Монхенгледбах нямаше какво да направят. Просто в този мач ги разбих 4-0. Да, ще опитам още един отдалече. Маля, какъв гол! Какъв гол! Вратарът просто не го очакваше. Може би 2 минути след гола и просто заблестява моят отбор. Заблестява. Нойер не допуска. Нойер не допуска никакви голове в неговата мрежа. Колкото се може. Какво стана, много лошо ми се бъгна. Щях тук да направя шестица. Аз разбрах как се правят тия мощни удари. Трябва да си по-внимателен с тия, защото излизат. Мале! Това дали е хитрик? Не. Това е друг футболист. Много добре. Борусия Монхенгледбах дори да правят отбрана защитата и просто спи. Правят някакви огромни врати и това е. Няма какво повече да направи. Като си толкова зле, толкова си зле. Много зле се представиха Борусия Монхенгледбах. Имат поне един изстрел към вратата. Не. Браво. Удар! Какъв аут! Как може това да е аут? За малко ще се удари в гредата и да влезе. И това е краят на матча. Много добър Байер Мюнхен. Ще ви кажа матч фактите. Сега. Значи 6-0. 8 удара към тяхната врата. Те имат 2 удара към моята. 6 точни. Головете ми, всичко друго изпуснато. Те имат 1 точен. Просто си ги вода. Мисля... Това може би беше един много умел епизод.
Много хубаво играх. И довиждане до следващия епизод. Напишете мненията си в коментарите и чао чао!